шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкроти, пачки прави, не спира да работи. Бедрие, бедрие, ти с голямо о сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Шефката, и учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкроти, пачки прави, не спира да работи. Бедрие, бедрие, ти с голямо о сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкроти, пачки прави, не спира да работи. Бедрие, бедрие, ти с голямото сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Крила, ни сърна дарава, то мен дарме, и ке напали мандема.
ne sarmam ne. Meçame si me pare, meçame mi za krila. Ne sarada rava tu mendarme. Di kena palima de mola fikeren. Djubli sposobno na ne sarmam.
έχω και παλάτι, ο ζυγότη ράκατε. Kalite kendisi marka düşmanları eder asla yaşaması güzel hayatı özel onun eşi bir başka opsiyonali opsitarikati düşmanya ne kate pariono sutani opsitalanti opsi marka lesko kere baro kendisi laço. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana, her şey feda olsun benim aslan oğluma. Evi yeri kalite, kendisi marka, düşmanları eder asla, yaşaması güzel, hayatı özel, onun eşi. Bir başka opsiyonali opsitarikati düşmanya ne kate pariono sutani opsitalanti opsimarka lesko kere baro kendisi laço. Yakışır ona Mercedes, cümle alem
pares, con jibi pun pares. Ay, moda chupa, ya pup serves, ya la les comerceles. Osas da narodite, ya nel, si les con jibi pun pares. Ay, si les con jibi pun pares. Цял живот се мъчиме единствено и само за нашите деца. Мучи ги мам, мечавенге, мечавенге. Să stăm și eu.
много специални поздрави. Продължаваме с първи вред музикален поздрав. Поздрави специално за най-готената шефка. За шефката много специално, де-факто Джек за чурваджийката. Продължаваме с диджея Сенчо. Ти с моя му, аз ръце на твоя
Ochala. Hajde, ljubidora! Hajde, vlase! Yeah.
Ти бъдете ти! Сам ти касова, не са тук.
Не! И така. Кажи твоето желание. Майтапа си, майтап? Да, 12 пожарни за малко. Колеги, тагавата на Ромуя, ще ме разбивам. 12 пожарни. Ми дай нервно, направо къртя. 12 пожарни. От тирата да пристигат специални пари. За малкия. Продължаваме 12 пожарни. Със зърната. Здрави! Ес, колега! Ту съм Анге, са попо! Папоско живото! Ига, колеги! О, папоско живото! Айде, колега, табаме! Айде, малко мъч! Микрофона! Ще се! Обрави малко микрофона, молеца! И папоско до живота, специално за тялото! Как ще трябва. Яшаме диджея Сенчо. И да гайде готини послали пристигат за малкия принц. Yeah.
който обича дюса и за малкия кръстник, разбира се. Моля, малко да се отръпим, камерата да работи. Давай! Не, не, аз ставам от дистанта! Ай, давай!
стигам от чорбачинката за шпикера да продължава чичека. И за Сетя, и за дъщеря му, и за твоето семейство да продължава. Тръката за небошата! Айде яко, колеги! Чеси, яко! Още поздрави, 20 точки от Тюша Грефа, за тези си тучки. Яко! И още една пара ти стига, ти чека да продължава. И още една пара ти стига, ти чека да продължава. Продължаваме за най-добрата играчка и кали качавакичек. Ай сега да видим как се играе. Дай, пред камерата. Йок, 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 йок. Ганчо, ганчо. Мали толка ламач, на прошу го дара, а не пуйка чово, сказа церемон мозко. Сега, сега те гледа момента. Ганчо, ламача. Хей! Хей! Ча! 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 Да продължаваме! Печално и съвлезни да продължава вас къпта! Ещо! Hey! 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 Hey!
И така, кали вратовските. Метеора, ми дай мерво. Продаме, това ти знаю, и това цари. Песента до край, колеги. Когато свещ запалена, гасна нощ и ден, от любов по теб горя, за тебе единствена. Как он?
Хората са казали, един ще е бити, дай да лошим, един ще е бити, нали? Първа, втора, трета маса. Ще играем или няма да играем? Добре. Ще е, игра се получава, брат. Това са пейзите, са ти дали на всем става сама. Добре, на кола, на кола. Не, той ще пожелава. Една поръчка той ще иска. Давай, Дерзака Джи, под кой? Абе, Джи! Шу, Хари! О, колега! Иди така, 10 точки! Разиштир, така Джи! Оценит! Саур Керапералла! Най-добри като толкова! Закор, закор, Дерик! Дерик! Секса! Дерик! Бракуйца! Ей! Няма втори! Ей, така! Секса! Закорля! Сума и 5 точки за оркестъра. Батко, колеги, сенсин. Човека до събани. Месото прачи ли мама? За да понят кява. Са сто весто зорало, обилно благословен. За цялото си место си моето момче. Колега, диджей Етрис. Кевин Лакоста, Джани Стайл.
Благодарим. Мобатес, отопали, дарева 60 лева парична сума. 70! Много се извинявам. 70 лева парична сума на малкия принц. И така продължим. Ема, Здравейте, приятели, за кубе квайсорите, за най-добрите на кучека, за лозерец и чумлека, стара се гора, долината на вълците. Сума дарева на малкия принц. Само 50? Продължаваме ли? За музиката. За музиката 10 точки. Който желание? Да играят малките. Да играят с малките. Айде, колега, дълг тек да продължава. Така сме фанали ритъм. Колега, всичко по 5. Ама искам палатка да остане на брат.
Басито! Басито! Чакаме Басито да дойде тука! Батика! Васе! Айде, колеги! Добър! Яхо! Начала, брат, обаче всичко във пей. Васе, заставаш тук, брат. Айде, колега, яко! Там скоро, бе. А, скоро. И така, ЕСС, колега. Бати Монко, 100, 150 лева. Очо вода, бати Монко. В чичито дарява малкия принц. А ще не са капелето, менги. Дуршини, колега. Който бърза, мое да дойди тук да се дарева и меджал пески. Живи и здрави! Който бърза, мавил ме тук подарост, дастал си порция и се прибира ти. Така! О, моята леничка от свобода, лъвът, тигърът. 100 лева парична сума, живи и здрави, който бърза, да не прекъсваме на младите тучъците и шоуто. Ние сме тук да направим шоу. Кмете, жадки кмете. И така, айде колега, дай всичко в пет, специално за Басито, за шампиона, яко! Това е първото линия, мерите да ти дават целите. Добре.
Идва, колега, специално за Спасо, за моята върточетка, ама нещо оригинално. Чу, рапапа, рапа, чу, яко, айди. Айда, бърка, бърка. Продължаваме. Айде, колега, бастър! Не да сте до гаджин вечери. Ама да са баба и аз са морали. Колега, геш, му мунджате джаса. Колега, хайп. Shut!
Много се извиняваме, Вари и Хари сега. Не, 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 не е връчен. Ега, много се извиняваме и Яшаран. Усъкерито и за женито. Не, инака да сме тази, братка на една. Първо че е въркет тога. Айде! Яшаран, колега! Колега, никога няма да играе толкова чек тя. Никога, брат. Аз си знам брачетката. Мете ме, толкова чек. Продължам съм. И така, колега. Албания. Ти да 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 Никога не ме играй, толкова че е брат. Хайде! Яко! Висал, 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 висал! Висал, Назая сина, ако не го знаете. Назая, опа, ай, ай, шо ще ти много хапте. На Салито, опа, Сали. Климатика, Живи здрави. Йес, колега, йес, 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 колега. Бакшири, Барабак, Барабак, оп, диджей. Значи, тука има даряване. Като казват, ще изчакаме хората, те да си искат тяхното желание. Когато кажат... Когато кажат, пускайте от вас, тамам, или ме? Айди!
Йос, колега, Йос, А, къде ми пускаш бурито морито, ще е битим калама? Кабазурна? Къде е кабазурна, къде е калама? Отиваш. Айди. Това са 10 точки, брат. Здравейте, приятели! От името на Кесна факултета искаме да поздравиме най-големите, най-богатите в град Добрич с кучека Каба Сакс. Сакс, Сакс, Каба, Сакс, Сакс, Сакс. Добре. Карика камера. Габа, габара, да, пинцеля. Габари. Види га, от хрещене и габара, 50 лева парична сума за малкия принц. Да и живи и здрав. Живи и здрав, пожеланието на габар. Долината на вълците, дай. Колега, здравейте, приятели, за човек майсторите, за най-добрите ми кучека, за лозенец и джумека, стара се кога, долината на вълците. Живи и здрави. Оденис. Тайгина. Ама, не. А, сараха лято. Да хари моите чувства, още една крачка. Оденис, Тайгина. Види га, 100, 150, парична сума. Ваше желание. $12. 16 тона. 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 16
Йоши парички. И чаки не тяга тръски на подолошо. Yeah.
Zemlje sve više ima glava. Če, če. Bye.
Крушире, айди, колега. Който иска да застане. Иво, айди. Иго, нарушаваме за малкия Янчо. Да е жив и здрав, пожелаваме от сърце, от групата на ДЖ Асенчо. И така с Мики Маус. Айде, Крещене, колега! Бойка на Ангел Малаков! Я ще раз колега, айди еко! Ша! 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 Привали, Ганчо! За този пице поздравявам лично от Бенчито! Продолжение следует...
Ти сега, бакя съм чул, иска да се дарева, бакя съм, ама, карики камера. Не, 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 ачо, мастер го. Какво жална се? Ти сега. Мори, касерка. Тома. Бакя съм чул. Що скула? Аха. Илига. За малката принцеса и за батя са... Паричка, паричка. Хайде! Яко! Хайде, дядя Сенчо! Шампиона! Яко!
че музика не да продължава и аз има да продължаваме. Иди га, ешки парички, как е му? О, три часа на цена скати, като нашла? Да продължа. Я шава на някой не га. Я му. Иди га, ешки стоп. До край стоп. Кедахме 650 кял. 700. 750 продължаваме. 800, точно така, брат. 900, 1000 арка, брат. Не, не, не. Чудов, чудов. Соци мандар, мека му калапки, никога на кръв. 1000 лева, 1000 лева, брат. 1000 лева. Милко, не пускай това. Добре. Не дей вече, стига. Хиляда. А, към камерата дарявайте. Към камерата. 1150, 1100. 1100. Бите, обензини, бите. Бите, до тук беше бензина. А, снимка. Айде. Снимката. Че е шоки? Ишки, без сте нашъл, няма е върчетка от пасо, без сте нашъл, брат. Мута, ката си на? Добре. Аз съм човека. Идри за дива! Че е Ишки бъл? Без сте нашъл, паралата му са писмана. Паралата му. А, Мико, в момента не дей да снимаш, брат. Спирай камерата. Що не ли си? В момента защо да снима? Какво правим в момента? Комшията Иван минава, дарява паричен сума от 100 лева. Какво ще мърете? Черпански качек, брат. Черпански качек. Бавно и мъчително.
Бално мъчително. Айде продължаваме с кучека, бално мъчително. Айде продължаваме, поздрави специално. Живи и здрави! Айде сега следващите, моля! Сега продължаваме с братовчетките. Даряват на малкия виновник 50 и още 50 100. 150 лева братовчетките. Какво желаят? Всичко по 7. Айде продължаваме с кючека всичко. По 7, по 10, който пускаш, няма значение. Давай. Яко! Стига, да, стига! Та, дърва се! Ади, Мишо! И за братовчетките, много специално, даряват парична сума от 150 лева. Ага, мафия! Ага камераджи, ага поетачи, ага лири, ага вивилча, ага диджей, ага бимбо, ага Микки Маус. За червенцията и за пътълчетките и така и още едно специални парички за диджея Сойчата Точки ще да продължава всичко по купе и че камере всичко по купе и че камере Живи и здрави да сте. Айде сега продължаваме с следващите. Продължаваме с Наска 50 100. Живи и здрави. Какво желаете? Какво е вашето желание? Каквото пуска диджея Сенчо. Моля малко за внимание, продължаваме с кючека Гюмтек оригинал.
Сега продължаваме с комшиите Мариана и Данио. 50, 100, 120, 130, 150 лева, какъв броихме ги, живи здрави. Какво е вашето желание? Батерия и дърс за... Васко, батерия. Айде кичето паричка! Продължаваме с кичета казанушки парички! Товарите чека на вино! Те чека паричка! Следващите. Продължаваме с даряването. Веско дарява парично само от 70. Вашето желание. Всичко по 7, всичко по 10. Няма значение. Ското пускиш, диджи. Дал Чалко. Мини малко по средата, за да снима камерата. Продължаваме с кучета, всичко по-попе. Ага Били, ага Мафия. Всички на Данцига, всичко по-попе. Ага камерачу, ага диже, ага микрофончу, ага полоскачу, ага мини, ага бифорс. Ото си кода на слуха, прете. Благодари, живи здрави, продължаваме с следващите. 150 лева, 10 лева за диджея Сенчо, финансово, точка. Мери? Иди кажи го Нидрис. И една снимка. Иди кажи го Нидрис. Чакай да се видиш. Продължаваме с Иван и Светла. 50, 100, 150, 200 лева от Иван и от Светла. Живи здрави да сте. Поничка Идрис и фотоапарата тук. Айде продължаваме с... Товарите чека на вино, те чека поличка. И още едно специални колички за диджея Сенчо, 5 точки. Които сега да продължава специално за малката принцеса с кичека. Поличка, поличка. Thank you.
Благодарим, благодарим, живи и здрави да сте. Продължаваме с следващите. Стани богат по Нова телевизия. Продължава 50 лева от Малкия принц за Големия принц. Салёка. Коя версия те са? Който пускаме от Салёка да е? Той няма балади. Сам Кючек прави човека. А то тръгне. Имаме ги от спецелите отличи. Ейни Талава! Ейни Талава! И за това му спецелва Яша Коме! Yes, buddy, yes, buddy! Маско, снимка. От Леля Роза, 100 лева, живи и здрави. Айде продължаваме с Кючека и Шарам. Айде с Кючека и Шарам продължаваме. Специално за малкия мировник Диджета и вчера в оригинално. Айде, Антоне! Направете те! Шефа на шефа! Айде, шефе! Еша ли шефе и за шефката! И за ледата! Продължаваме с моя приятел. Комшията на Антони Лев. С комшията. С най-бързо БМВ. 50. 100. Какво е? Всичко по 5. Дойду ли днес? Айде продължаваме с Кючека. Всичко по 5. Поздрави специално за най-готините комши. Айде! Брати, играй към камерата, ще ти снимаме гръба. Айде, ти чека си капа всичко по пет. Загадени, чека си капа. Ага камерача, ага полотеча, ага микрофонча, ага диджей, ага сепия, ага лабулчия. Най-добре шофьор на пълнето и за Антон Илиев! Айде, Антон Илиев! Yes! Пет точки за Антон Илиев, че сега продължава! Ви казахме 100 и още 50, 150 да продължава. Идри за предмет, че мога ги научат. Предъм
Видиш, където почва, хубавия ритъм, дето започва. Тън-тън-тън-тън-тън-тън. Точно. А не стави на Данцига. Я да видиш. Да, видиш. Начо съм много толкова. Васко, Васко, градина, айде една снимка. Да, е добре. Той ми е втория, брат. Пари, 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 пари. Само секундичка. От кой са тези паричка? А? Ле? От Леля Николина. Сега продължаваме с Леля Николина, 100 лева и още 50, 150, живи здрави да сте. Какво ще бъдеш като? Няма значение. Идрис, няма значение. Нещо сериозно, те са кипи. Нещо сериозно. И чека няма значение. Има течение. Леля Николина, парично съм от 150 лева. Здрави да сте, айде следващите, към камерата дарявайте. 50, 100, 150, от кои са тези парички? От Митко Рисакаджията. От Митко Рисакаджията, от най-добрия, 150 лева. Какво желаете? Есмър, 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 есмър. Ади. Чека по 5, ма не по 5. Ако се по 5, за манте, преди това имаме поздрав. Иди след този пичек всичко по пет. Айди сега! Всичко по пет, пичека на рез. Всичко по пет, пичека на рез. Всичко ти по пет. Всичко ти по пет. Една мора се най сега! Една мора! Сатуша!
че ви здрави. Продължаваме. Столева от Красио и от Лета. Живи здрави да сте. 10 лева за диджея Сенчо. Финансово, точно така. За най-бързия кон, специално за М+. Пет дига на галоп. Какво да бъде за тях? Поздрав, Идрис. Томари Керапот. Кон. Той казва, той плаща. Айди. Кон бе кон, дето го караш, кон. Да продължава за М+. Секса! Бъркулица! Кон бе кон, дето го караш. Няма втори! Няма и да има! Каперано! Никой не е, никой не е, никой не е. Ако имате прозорци, ще слагате найлони, найлони. За всички хорани специално за най-хорите момчета. За хорарите, поздрави специално за E+. За най-добрия плюс специално. Който никога не е тегал гамо. Има на E+. Всички горе на крата. E+, M. Ива генерала. Това е лидера. Вечера продължава. За Емплюс е специално. Емплюс, Емплюс, Емплюс. Парички, 25 стотинки, учена продължава. Е, е, са, са. И така, 5 лири за диджея Сенчо. И сега продължава за конарите. Е, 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 е. Продължи специално за брат Чипова Антон Илиев. За втория му брат. Пет лири, толкова с поздрав правим. Живи здрави сега. От Пенео, 50 точки. Живи здрави, какво е вашето желание? Кон, кон бе, дето го кажеш, да продължава. Ади ги нас. Тъгъдък, тъгъдък. Ала са Алсана? Ами му допинга! Идис, давай шега на пабон. Няма и лима! Давай! Каперава тума регера. Много голямо налягане, чак кока спира, брат. Още малко, добре. Ако имате прозорци, ще слагате найлони. Найлони. Е плюс! Галоп, галоп! Това да дадам ни добро, не се хвала тъпи. Айде бе, брала, си хубой брала от тине. Ой, Иван, ей! И така! И още пет лири! За най-мощния! За най-мощния ги дигаме на Шаба! И паро манеца! Лис! Висам ти сала, бред се рампо! Ива генерала! Ива генерала! Олево, церемония! Продължаваме с Батко Коля, 50! И още 50, 100! 150 лева! Стоп! Благодарим! Една девятка за моя батко. За най-красивия кон, кон Ерик. За коня Ерик специално. За най-красивия кон, кон Ерик специално.
Продължаваме една девятка на Бади Ганчо. Вип спичка, бетиска. Айде! Айде! За свобода специална и за най-красивия колери! Здрави да сте. Продължаваме с следващите. И ги едно много сериозно момче. За Танио. С батя Танио продължаваме. Пинзелева от батя Танио. Какво желаш, батя Танио? Идрис, каквото пускаш, брат ми. Яша, бе, Идрис! За батя Танио, но специално за свобода! Паско, една снимка! Пакано, тук, тук! Мерси много, благодарим. Продължаваме. Чакай, ма, аз и то забравя, мила. За най-добрия, бах, бах. За Георги, за Георги. За бати Георги, 100 лева от бати Георги. Какво желаеш, бе? Лески каручка. Лески каручка. Това не е лека. Лески каручка. Лески каручка. Лески каручка. А също ми е хорошенничка Кальорка и за съпруга Краси най-добри пожелания, а най-вече за приятеля Сашо и за него държена поне пожелания Лески Каручка. Лески Каручка, малеле, Лески Каручка, малеле, штарко ледеца. Малеле, трико ледеца, малеле, леско Мерседес, малеле, леско Мерседес, малеле, штарко ледеца, малеле, штарко ледеца, малеле. Рапа, чигададе, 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 рапа, чигададе, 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 торти, тупададай, тупададай, тупададай. Благодарим. Продължаваме, продължаваме, казахме 100 и продължаваме нагоре. С асансьора и още 100-200 лева. Същите. Ми дай да свали. Ми дай, Идрис, ми дай на свалято. Галбан Джонсен, начало да бушарки. Милко. Ми дай на свали. Кучек ли искаш? Един кучек от мене. Айде един кучек от попкорн, Том. Продължаваме. Музиката
Айде следващите. Айде заповядайте. Даниела! Даниела! Ако езика на микрофона? Езика Даниела на микрофона. Шефката! Чудо туалетно! Столева, от кой са тези поръчки? От Мариана. От Мариана и? И злато. Добре. Какво желаете? Идрис. Ключека на Мания, седемте кралства. Имаме го вътре в стегнали файлове. Много специални парички от Златко. 10 лева. Ключика да продължава. 7-те кралства. Продължаваме за най-добрата пиротехника. От Златко 10 точки. И от жената на Златко още 10. Ключика да продължава. Продължаваме със следващите. Продължаваме с батко Иван. 50, 100, 150, 10 точки финансово за Асенчо, живи и здрави. Вашето желание? 10 минути за лидера. 10 минути на въздуха. Или ви режа от бюджета. Стегнем файловата. Айде продължаваме специално за бате Иван и за цялата компания с ключека на оркестър Ковравен. От силния бос Коврави. Тока Коврави. Благодаря още толкова ще покорим. Точки! Е, е, са, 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 за Поршето, за най-бърста кола, за Поршето на Русвет Зано! Силни Елзач, Виджа Идрис, Деша Диджа Идрис, супер! Живи, здрави, благодарим, благодарим, продължаваме със следващите. Вико, правите ми! Говори по телефона. Сега, спасвам. Айде, очи ден са хаджи. Ама я не съм такъв да ви пуска, че карат тиля сушка. Какво желаете? Поздрави специално за Исус и за Катер. Продолжаваме с всички часа!
здрави. Ще заревате, нали така? Давайте, заревайте. И да си учуваме. 100, 200, 300. Манка! Продължаваме сега с гостите от Спасово, с Кака Яна, 20. Малки, стой малко така, че пречи на камерата. Колко казахме? 40, 60, 80, 100 до тук. Кой кичек искаш така? Кичека няма значение! И 10 точки за Дуфиан Сенчо! Широка. Поздрави специално за най-бърза кола H46. Казахме 100, 120, 130, 140, 150 лева, живи здрави. Столева от Митко. От Митко Рисака. Какво желаете? Прилепа. Какво трябва? Идрис. Пирлеп искаш, ако. Пирлеп. Петре, латка! Петре! Автанка, тямо! Петре, латка! Продължаваме с кючека, пирлеп. За екстази и шестите са специално. Сега продължаваме с сина на Исус. Исус машината. Добре съм, брат. Шикар съм, thank you. Продължаваме с сина на Исус. 20, 40, 50, 100. Какво желаете? Хайде сега продължаваме. Амари фирма. Най-бари. Джамайката. Това е скоро. Позови специално за тримата братя. 10 точки за Диджея Сенчо и от майката още парички. За Митко, за Исус и за Данчо специално. Позови от най-добрата майка. Вашата фирма е номер едно. Оборотно, шукаритетно.
благодарим на тримата братя, благодарим момчета. Джаваме сега с малкия син, парична сума от 100, 200, 300, 400, 500. Поздрави специално за най-добрия кръстник! Адила Идрис! За шефката! И за шефката! Направете път на шефа, на шефа! Съпкър шефа! И сега, за сето си задиша на сечо! И сега продължава специално за най-добрия шеф и за шефката! За Поршето 4, 4 и 5 и 5! Само за най-добрата шефка! Шефката, шефката! Шефката, шефка! Ала, само бери джамби, ала! Само бери джамби, ала! Само бери джамби, ала! Сега, първо от малкия син, 500, големия. Продължавам от 100 да броя, после ги събирам равно прая. 100, 200, 300, 400, 500 е равно на 1000 до тука. Продължаваме и нагоре. Искаш нещо ли от мен да ти поздравя? Иди, Ирис, 1 милион за кокаина. Аз знам какво може да си. За най-бързето Порше специално 4,5 мотор. Айде! Хиляда и нагоре продължаваме. 1100, 1200, 1300, 1400 и 500, 1500. Сладки целувки, живи здравите сте. Бирате Идрис, какво желаете? 10 точки за диджея Сенчо. Точно това, точно това Идрис. И, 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 и,
специално. За малкия принц си джирче с кръстчето да си го носи със зъби. За малкия кръстник и паристо сумот 1500 лева и нагоре, нагоре към 2000. Казахме 1500, 1600, като я продължава 1700, 1800, 1900, 2000 лева! За най-добрата фирма! Най-добрата фирма! За тяхната фирма специално! Палевато фирмание от най-готиният кум и от най-готината кумица и де-факто за кръстниците даряват парично само 2000 лева и златен си джир с кръстчето. Да си го носи със здраве, позови специално Ашкелошата за Бативо и за най-бързата кола в село Яздач за Поршето 4,5 мотор 380 конски сили. Я шави го шампионе и за Антон Илия, за най-добрата фирма Светаро. Хайде, ръцете горе! Хайде, дишам светло, коментално се уязда. Шефът ми е гати пица, шефът ми всеки го обица. Най-добрата фирма, живи здрави да сте. Има ли още някой за даряване? Да продължа специално за кръсничката. Поздрави специално за кръсничката. 10 точки за Сенчо. Да продължава специално за най-добрата фирма на Антон Илия. Айде, Антон Илия, пощърпа хора! Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Продължаваме с даряването. 50, 100,
Йорго. От Йорго. Йорго, какво желаеш? Точно, 16. Айде. Поздрави специално за Йорго. Столева за малкия кръстни. Айде! Айде, приятели, забояйте на дансинга! Айде, айде! Това е това, как изпеше! Няма трусур, няма процесор. Чисто! Йорго! Йорго! Яша Йорго! Йорго, живи здрави, столям от Йорго. Сега продължаваме с Тевчо. 100. Коя е? Кой кючек иска? Всичко по 5. Кючека на ред. Кючека всичко 3 по 5. Е раунд на 15. Айде. За Кичия Сенчо. Кичика да продължава специално. Още пари! За Лаборите! Кичика да продължава. Още пари от Нокет Ангел. Кичика се казва. Всичко е по пет. Загадили! И тога една голяма паричка за Кичия Сенчо. 20 точки. Специално за Рамора, Кичега да продължава Идрис, шега колкото може. Yeah.
благодарим, Стефчо. 250. Ама, отново продължаваме специално за другите от нас, за малото семейство, за цялата компания. Най-новият дечек оркестър Диаманти Бен, дечека Американска Нинджа. Доктор Домиале, ми благодарим. Добре, няма да пускам повече. Извинявам се. Продължаваме сега с майката. Почваме от малкия брат Боби. За Боби. С малкия брат. С Бобито продължаваме. Добре. Добре. Коня вихър. Коня вихър. Приготвяй. Коня вихър 2012. DJ Simo Mix. Bobby, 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 Двеста, 300, 400, 500 лева от Бобито! Шега! Шега! 500 лева дарява братчето на Чорбаджийката! Живи и здрави да са! Айде, Бобичка! Благодари! Поздрави за Васко. За големия брат. Поничка. Васко, давайте чека за Дило. Васко, чека Поничка. Братче, 100, 200 лева, 300, 400 и от първото братче, 500 лева, живи здрави да са братята. Продължаваме с бащата и с майката. Поричка да продължава за майката и за бащата, де факто с дядото и бабата. Сто! Двеста! Триста! Айде! 400! И още 500 лева от бабата и от дядото и от братята по 500. 3 по 5 е равно на 15,500 лева.
Спирай камерата. Сега продължаваме с даряването. Айде, диджея Сенчо. Това са племенничките на Антон. Продължаваме с племенничките с Антон. 100, 200, 300. Това са племенничките на Антон. Какво желаете, момичета или момчета? Черния кошмар. Така, беше царец на ръката. Черния кошмар Игрис. От най-скъпият ми е камерата. Или уредбата. Наистина уредбата ми е много скъпа. 30 000 лева, брат. Наскоро дадох пак 3-400. Абе, Идри, сзади! Боги, на тебе е гюмтек, дудудудтек. Бъде я за малко! Бодило! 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 Тик-так, швейцарец на ръката. Ало, Идрис! Ето ма, Идрис! За племеничките! Всичко ми е първа мода. Уредба сутник, 30 000 лева. Черния кошмар стои на вода. Вие си носите ролексите от завода. Абе всичко ми е първа мода. Черния кошмар стои на вода. Коста построи за 2 милиона. И да поздравим специално от кръстничката за всички племеници и за племеничките специално. Поздрави специално от сестричката на Батко Антон. Продължава. Илко Ангел, диджей Идрис, Васко Градина, Васко Четрика, Васко Четрика. Я отзова в душата, направо да ти капе от устата. Зависта са мене непозната, където чукна тая ти врата. Няма злава в душата, направо ме ти капе от устата. Зависта са мене непозната, където чукна тая ти врата. Абе всичко ми е първа. Продължаваме, казах ми 9300. И нагоре продължаваме. Това е другата племеничка. Добре де. Ама заедно ли да ги броя или отделно да ги броя? Отделно. Отделно, отделно, отделно. 100. 150 лева. Какво желаеш? Шипка. Шипка. Шипка на черешия собака. Волни, жерно. Шипка на черешия собака. Оркестър Бакан. Оригинала на сърце, оригинала. Продължава!
продължаваме с следващите. Асенчо, голямо внимание тук, най-голямата ми сестра са дарява. Сега, най-голямата сестричка. Идвайте към лампата, по-близо да сте към лампата. А, така. Сега продължаваме с най-голямата сестричка, с сина на голямата сестричка. 100, 200, 300, 400, 500. Какво ще маете? Какво ще направите? Сам, хайде. Поздрав! Намери го. Избави се зорната. Задвижа. Долината на горците. Армани, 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 армани. А вас го? А ги парко са? Ери, ери, набърна! Задвижа. Другата сестричка, парички. Поздрави специално за Адаша. За Адашката му специално. За Йорданка. Още набара. За Туша. За Туша. За Йорданка му специално. Ай, 600, 650, 700, 850 лева. Това ги чек мене. 800 лева ста, това ги дам, 800. Добре, ами 800 лева. 800 лева, дарен да, последно. Окей, това ги чек мене. Да, двойка. Чека двойка. Диско води ще да внимава малко, да чува по-добре. 10 точки. И 10 точки за оркестъра. Не за вас. Аз съм част от оркестъра, мафът. Имаш право, бе. Дай двойка нашия. И не губай целувки сладки, сладки. Усили малко мужика, брат. Айде, майсторе!
Лежицкия, брат. Пожарни. От генерала пристигат специални пари. Продължаваме 12 пожарни. Чесърната. Ари ще върят пустиция.
викаме Дизият Гидъм. Жанте Сакичик най-са, брат. Китара е рол. Китара е рол. Всички да спирагат на хубавото! Айде, айде, ставайте! Продолжение следует...
за пив се вижда в прула, пари се, ако помене в урока. Снижана по мне в урока, снижана. Прямо до сега, Антон.
Още, още малко. Yeah.